Да, са много много да съм, много е шкоди да съм. Много ме, много е да съм, шо ли с нея? Шо си мърсен цели, шо си? Мърсен цели, шо си? Па ме мърсен си на масажи ми в ова и там сме ева на нас много и право. Дай ми да правим нещо под много е да съм. Язики. Дай нещо да правим, свъхеш да правим да се дешава нещо. Знам, шо. Дежи ке си избораме на телефон. Искрен види, звони ми добро и не се трябва. Искрен ки ти видам и ова книга ки ти напишам, да знаеш. Звони. Ало. Не бе, ова е сметки, да не ти се платени, не си достапен. За узето е. Е, за узето то е, не е. Ето, се от заузив. Се. Звони ми се от заузив се. Сега вика за узето. Ще разсипам. Ще разсипам, а помня ми телефон. Много е досадно. Да, бе, не е какво на времето да се дешава нещо от звезди, да падят, да метеори нещо. Ама ми отбухла в леко съм в те. Азбухла? Мене масло ми капна се и я кай се в леко съм тук. Събили ли съм? Знам, що направим. Знам, що направим. Сега ще ме на балкон? А, е. Имаме на балкон, пример, ке гледаме коли, мотори, има... Има много камиони, джипо има... Да, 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 да. Авион има, ай. Сакаш? Ай. Да? Ай. Ай! Ене, птица! Ага? Една птицата. Една кучето. Иди я лета, птица. Ооо, види, омачето. Авионо! Авионо! Стоми, че ти гриле. Ха-ха! Авионо! Много е шубо. Около тази по... Шубо е. Около тази... Ене, пигле, пигле, ене, пигле. Ага? Пигле. Ене, па малер ми улат, ми назвър вчера дейно улиш. Знам, шо да направим. Знам шо да направим. Кажи ме, батуле. Сега ми текна шо да направим. Така да се фрлим отгоре долу двата. Хайде, бе. Да се джитниме. Но да не е високо. Да се джитниме, ага. Кога филмайте ке летам, ако Спармен, ага. Ко Супермен, то е добро, не е ова лошо. Ама како цакаш, мисто. Хайде да се фрлиме. Три, че, ти... Не, бе. Знам ми текна нещо друго, бе. Вака ми е страх, бе, не. Скапаш. Ами ако паднеме, като се тепаме, а вака да направим, е? А? Днес ке слизам долу. Долу? Долу ке слизам. И вака ке те чекам. Долу, а аз да скокнам? Фрати, ти скокни ке те фатам, и двата здрави живи. Ако. Цакаш? Ако. Ако. Долу, а сега да те чекам? Оди, аз знаеш колко имам следване на време. Ке викнам, ти скокни. Важи. Шо правиш, бе? Нищо, бе? Нищо. Како, бе, нищо? Шо правите двата? Го чекам да скокни, сакам вака да го фатам. Седи, бе! Како, не, како да се фърли мора? Ти не си нормален? Не съм нормален, не съм. Седи, бе! А как е скокни, вака ги си го фатам, братце? Седи, бе! Абе, не само той ще се фърли, ке се отепа, бе. Фио колко афе, ке падни на тебе и тебе ке то тепа. Седи, бе! Мислиш ли ти така? Јас ке го сам да се топни два-три пати од земја, после ке офатам.